някаква представа за това какво представляват динозаврите. Нали така? Гледали ли сте Jurassic Park? Да. И как смятате? Така ли се изглеждали динозаврите? Е да, ама не е точно така. В филмите на повечето места, където сте виждали картинки на динозаври, е силно вероятно това, което виждате, да е доста далеч от това, което палеонтолозите знаем за тези животни. Но как се прави една художествена реконструкция на динозаври или на друго изчезнало същество? Това е работа на един тип художници, научни илюстратори, които се наричат палеоилюстратори и те се специализират в това да правят научно обосновани реконструкции на изчезнали живи организми, включително и динозаври. Счита се, че самият термин палеоарт, който е най-международно разпространената дефиниция на това, което правим, е въведен от един американски художник, наречен Марк Халев, през втората половина на 80-те години на 20-ти век. Естествено, този термин не е много така общо прият, но нито едно от наименуванията на това, което правим, не се приема с пълно съгласие от всички, които го практикуват, както от палеонтолозите, понеже има двойни значения, всеки си ги използва както иска, това не е толкова важно значение. В своята идеална форма, палеоартът или палеоилюстрацията представляват една симбиоза между научни данни и факти и художествена интерпретация. Като най-добрият палеоарт прави всичко възможно, за да се придържа към науката, като надгражда над нея и създава някаква допълнителна естетическа стойност. Т.е. превръща работата в нещо повече от просто една техническа илюстрация, прави я произведение на изкуството. Да. И понеже тази вечер ще си говорим за динозаври, ще го използваме като пример за това как се реконструират динозаври. Първите няколко слайда смятам да ви представя историческото развитие на представата ни за това как изглежда динозаври. А малко по-късно ще обясня защо това, което ще видите на следващите няколко слайда, общо взето не си прилича едно със друго. Динозаврът е описан в началото на 20 век. И по това време палеонтолозите не са имали чак толкова добра идея какво представляват динозаврите. За тях не са били една доста странна група речуги и поради това са смятали, че в много отношения анатомията им е типичната за речуги. И това, което виждате горе в ляво, е първата скелетна реконструкция на тиранозавър и е направена в типичната за времето стойка, която се е смятала, че са заемали тези животни, с мощна опашка, която се е влачила по земята, високо изправени нагоре, което си личи и в всичките реконструкции, казани тук, които всъщност са на двама от най-големите палеоилюстратори на първата половина на 20 век. И общо взето тяхната работа е създала образа на тиранозавъра за 4-5 поколения, а в България за всички поколения до 90-те години, когато вече навлиза новите идеи и информация, както може би ви прави впечатление на всички рисунки. Динозаврът е в така наречената трикрака стойка, т.е. опашката е като трети крак. Мускулите са масивни, но изглеждат хилави, като мускули на голям защер. Зъбите са оголени, главата е малко неопределена. Всичко това се дължи на липсата на достатъчни данни по това време и твърде много допускане от страна на художниците, не винаги с достатъчно наблюдение от страна на палеонтолозите, които били водени в процеса. Следваща поредица от картинките, които съм подбрал, илюстрира
период, наречен динозавров ренесанс, който започва в края на 60-те години и продължава до края на 80-те, когато след поредица от находки, които са довели до преосмислене на връзката между динозаври и птици, настъпва революция в нашето разбиране за това как са живели динозаврите, какво са представлявали, каква е била биологията им, техния метаболизъм и така нататък. Поради тази причина вече в палеолитозата се появяват реконструкции на едни доста по-динамични животни, които са активни, бягат, опашката вече, както виждате, не се влачи по земята, един от висото в въздуха, което всъщност отговаря и на фосилни данни, които показват, че тези животни не са влачени опашката си. Самите реконструкции са вече доста по-мускулисти, част от животните с краката, врата, главата изглеждат много по-птицеподобни. Вече се бяга от този образ на типичните чуди. И като цяло, виждате как е напредва и се промени самият художествен стил на представяне на тези животни. Тук вече виждаме по-съвременните представи за тиранозавъра. Тези всички рисунки са тази горе в края от 2003, а тази долу е от миналата година. Общо взето в момента така виждаме повече или по-малко тиранозавър като животно. Изключително птицеподобен по отношение на стойка, на крайници, даже на част от реконструкциите не знам доколко се вижда, но динозавър като птица с пера, много фини пера, нещо, което преди няколко десетилетия е било абсолютна ерес сред параминозите, никой не е допускал такава възможност. Всъщност и до ден днешен има много хора, които не са много съгласни, но за това малко по-късно. Да, каква е причината за тези различия в реконструирането на едно и също животно през десетилетия? Ако палеонтолозите си вършат работата както трябва, би трябвало да няма различия в начина, по който едно животно е реконструирано. И облика му да е статичен през годините. Но проблемът е, че палеонтолозите, въпреки че си вършат работата коректно и предоставят коректна информация на художниците, те разполагат с това, което имат. Това, което имат и използват, е фосилния запис. Фосилния запис е крайно непълен. И затова с натрупването на нови данни, ние много по-добре започваме да разбираме изчезналите организми. И именно поради това нашите представи се променят със времето. И сме стигнали от гущероподобен тиранозавър до това, което в много отношение прилича на огромна птица. И част от този проблем е степента на сигурност на интерпретацията, която прави художника. Има неща, които са абсолютно сигурни. Това са факти, които не подлежат на оспорване. И те обикновено са основани на директните фосилни данни и доказателства. Това са костите, скелетите на животното. В някои случаи данни за меките му тъкани от изключително добре фосилизирани образци. Например, ние знаем каква е била дихателната система на тиранозавъра, въпреки че не е запазена. Имаме информация за тъканите, които са покривали тялото, за разположението, дори както ще видите, на ноздрите и ориентацията на очите. Това са неща, които се знаят с относителна степен на сигурност. Също така, знаем каква е била хранителната му диета, както и някои аспекти от неговото поведение. След това вече идват нещата, които не знаем с абсолютна сигурност, именно поради тази непълнота на фосилния запис, за която споменах, но които можем да предположим със сравнително голяма степен на сигурност, като използваме знанията си за съвременните животни и най-вече животни, които са в еволюционно
отношения близки до, до тиранозавра. И също така други животни, които имат подобна екология като мен. И на последно място идват нещата, които не знаем със сигурност, а най-вероятно никога няма да разберем, защото са завинаги загубени за нас като палеонтолози, поради факта, че просто няма как да бъдат фосилизирани, запазени, за да можем ние да ги научим и да ги приложим в нашата работа. И точно в тази последна категория идва най-голямата свобода за Божи Хапарио иллюстратор, когато той с обосновани предположения може да добави специфична особеност в своята реконструкция, която да отдели от абсолютно всички останали и да превърне реконструкцията в качествено изкуство. И така, основно първата стъпка в реконструирането на един динозавър и изчезнало животно е това да се запознаем с неговата анатомия и пропорции. Но за целта трябва да имаме идея от неговия скелет, мускулатурата, колко са били големи мускулите и така нататък. В идеалния случай разполагаме с целия скелет на животното, имаме идея каква е дължината му, каква е височината му. Това е супер, конкретно с тиранозавър, понеже е впечатляващ хищник, хората много го търсят, палеонтолозите са имали голям късмет. В рамките на един век са известни около 20 на екземпляра, доста запазени, така че ние с общо взето почти абсолютна доза сигурност знаем за неговите размери, форма на черепа, на крайници и така нататък. Това, което е важно да се запомни, е, че тялото е масивно, опашката също е много масивна, както се личи от от профила на животното погледно отгоре. Това се дължи на едно слово голям мускул, който се захваща за петрото на животното. И явно погледното този голям мускул отделно, че помага в задвижването на този изключително мощен крак. Той помага и на тиранозавъра да си ги справя за два крака, без да си влача от башката. Той действа като противотежест на тялото. Именно заради него животното си бива хоризонтално, а не изправено, както са смятали палеонтолозите в началото на 20 век. Друга особеност е изключително масивният череп, който виждате в предната си част на основата е тесен, а назад се разширява изключително много. Някой може да предположи на какво се дължи това? Защо е голяма глава на едно животно? Защото в задната част на главата се захващат абсолютно всички мускули, които задвижват челюст. А тиранозавър е сухоземния хищник с най-голяма сила на захапката за всички времена. И именно тези мощни мускули са причина главата на метрото широка. Това води до преориентиране на погледа на животното напред. И той има бинокулярно зрение. Човекът вижда като нас хората. Също така трябва да се отбележи, че предните крайници на тиранозавра обикновено ги виждаме като малки заешки ръчички, както е казано. До 90-те години общо взето всички реконструкции на животното са направени по този начин, дори в Джурасик парк тиранозавра има такива ръчички. Днес знаем, че това не е така, те не са можели да извъртат ръцете си и са ги държали постоянно така пред тялото си, все едно са държали баскетбол, да са можели да ги извъртат надолу. Интересното е, че птиците имат абсолютно същата структура на ръцете. Те също не си извъртат лайната на ръцете. Така както споменах, очите на тиранозавъра са изнесени напред, което е доста важно, когато реконструираме главата на животното, понеже понякога път се налага да напрегнем на определена част от тялото, преди това, че тиранозавър е хищник и голяма част от изследванията са насочени към това как е използвал челюстта си, не се налага да чуваме доста главен с тиранозавър и очите е изключително важно да бъдат реконструирани както трябва.
Въпреки това, те не са особено големи и се вместват точно в петата кола в този тъмен участък, който е средата на един костен пръстен. За разлика от нас, хората и останалите дизайници, вилчугите, това чето е птиците, имат такива костни пръстени и отговорът на костния пръст, на костния пръстен е реално погледнато окото, което виждаме на тези снимки. Много художници в стремежа си да направят динозаврите по-страшни и рисуват с очи като на вилчуги с вертикална зеница. Много по-вероятно е те да са имали очи като на птици. Понеже формата на зеницата е свързана с начина на живот и начина на живот на тиранозавъра, предполага наличието на око с кръгла зеница. В допълнение те са имали най-голямо трети клепач, който се запая странично и предпазва окото. Причината за неговото съществуване е, че основните клепачи не са толкова подвижни, както е при нас и при зайниците. Друга особеност, която може би на много хора ще се стори маловажна, е позицията на ноздрите на тиранозавъра. Дълго време се е смятало, че те са разположени по-нагоре в черепа, защото виждате този отвор се нарича кост на ноздри. И хората са предполагали, че външната ноздра се е намирала или може би се е намирала на произволно място. За тях всичко е било окей, някъде там е. Така го рисуваме. Обаче преди 20-ти на години един американски палеонтолог се заплаща да изследва разположението на носните отвори при съвременните животни и открива, че при абсолютно всички от тях ноздрата се разполагат в най-предния и най-долния край на този голям носов отвор, което означава, че ноздрите на тиранозавъра са били изнесени напред на върха на лоцуната, което е доста логично предвид това, че животното е хищник и е много по-лесно да натушва плячката си или да усеща миризмата и като е яде, ако ноздрите му са разположени точно пред устата. И тук на тази диаграма съм показал възможната форма и ориентация на ноздрите, като при всички е в най-предната част. Ето е вертикално, тук долу е малко по-изнесена, тук долу е почти хоризонтално, като когато вие започнете да рисувате след малко, може да използвате всеки от трите варианта. Според мен втория и третия са най-точни, но въпросът е, че да, трябва ноздрата да е максимално напред от този костен отвор. В последните години един от най-големите дебати, свързани с външния вид на тиранозавра, е дали е имал устни или не, което е малко странно. От устни нямам предвид човешките устни, или както е при бозайниците, тези мускулисти структури, които покриват устната кухина, а по-скоро неподвижни тъкани, които са разположени над зъбите и плътно запечатват устата. Предвид, че става въпрос за меки тъкани, е доста трудно да знаем със сигурност как са изглеждали, но въпреки това има идеи, които са базирани на изучаване на костната структура, която ни показва вероятно какъв тип тъкани са били развити над нея. Преди 5 години беше публикувано изследване, което твърдеше, че тиранозаврите не са имали устни, са имали много чувствителна кожа, подобна на крокодилската. И голяма част от черепа ми е бил покрит с родово вещество, като това, което изгражда нашите ногти, клюновете на птиците и други подобни структури. В крайна сметка обаче се оказва, че нещата не са точно така, първо защото крокодилите нямат чувствителни устни на мусулманите, а имат малко по-различно покритие, което прилича на люсти, но реално погледната е просто твърдена кожа, която при твърдяването се нацепва. Но това е твърде специализирана адаптация и вероятно тиранозаврите не са имали. Другото, което е, че те имат доста кръвоснабдени
кости на, на челюстта. И количеството на кръвоносни канали по-скоро подсказва, че те са имали някакъв тип пусни, подобно на съвременните пушки, например, които не са били подвижни, но са покривали зъбния ред. И тук с зелено е показана частта от челюстната челюст, която при живе е била покрита вероятно с едри люспи, възможно да си има повишена чувствителност, но не са като крокодилските. Тук с оранжево са зоните, които са били покрити от дрогово вещество и са били не точно като рогата на съвременните животни, като биволи, овце и така нататък, но са били задебелени и вероятно са били използвани при борби с други тиранозаври или просто за да впечатляват партньорите си. Другото, което трябва да знаем, когато рисуваме тиранозаври, е къде се намира ухото. Ако може ли да предположи тук на черепа, къде попада ухото на тиранозаври, да? В къде? Тук някъде. Всъщност много хора слагат окото някъде тук. Да, обаче това е част от черепа, която ние нямаме. През нея се захващат мускули, които затварят и отварят челюстта. Окото всъщност е тук, зад черепа, задния край на черепа и един мускул, който се нарича депресор мандибуле. Той реално погледнато отваря челюстта надолу. И точно в това пространство между мускула и черепа се намира окото. А тук долу, може би се личи, това е очертанието на долната челюст, а това, което отгоре е един много мощен мускул, който сами може да си го напипате и вие го имате тук в долната част на челюстта. Когато стиснете зъби, той изпъква. Тиранозавра също има такъв мускул, но той е бил много масивен, поради което напълно променя очертанието на черепа и това също е нещо, което